Здравейте, приятели! Искам да покажем тук един буклук. Правим някакъв лайв. Изобщо не знам за какво става на въпрос. Един измамник. Понеже измамниците, където возят от хората, взимат ги от летищата, взимат на хората парите и мами и ги насочва към други неща да стават престъпки на хората, децата почва да се опитва този човек. И истина, който ви показвам. Този, виждате ли го? Той е предател, грозен, спермаджия, гледайте го. Буклук, нищо не прилича, бусаджия става. Като слизат хората от летището, почва, крадат телефони, пари и ги карат на такава точка, който тези хора, които слизат от летището, джепчи. Това се занимава с джепчийство. От летището взима, уж колата се разваля този човек, пазете ги, виж номерата му тук. Качваме тук. На играта се прави. Чакай малко. Вижте го. Това са фалшливи тук, това са тези номера, където това е верига от кражби, взима хората от летището, той е измамник. Напишах му в коментарите, че е измамник. Какъв е той? Какъв се прави макачва? Да еба твоята мама. Кого макачваш мене? Кого макачва, че си измамник? От Франкфурт пътуваш, на Хам пътуваш, на майка ти путката пътуваш. Къде пътуваш? Виждате ли го? Взима ги от летищата, кара хората и крадат хората от самолета, като слизат, още се качват. Багажи, телефони, пари, всичко няма. Кара в такава улица, седно го избракал навигация, е този голям мошеник. Да го тура на майка му, да го тура на жена му и на семейството му в устата, този черен грозен. Сега ще те фана да видя ти къде ще ходиш, къде се криеш. Във Франция се криеш, бе. Твоята мама, виж колко си грозен не става човек и да те цува, да ти еба семейството, да ти еба мръснат. Да те еба. Почваш да карат по лещитата и караш треви и се правиш на играчи. Ти такива като тебе, знаеш, че ги взимат жените и снахите ги правят престъпки, къде точно такива като теб къде се правят. Това профил, виждате ли го? Това педарас, искам да се публикува този лайв, този човек от летищата ти ги взима и директно ги кара хората, ги крадат, ограбва и който се качва, там е измамник. Затова му написах, че е измамник. Двама моите приятели се качиха жените, откраднат телефоните, оставя ги в една задънена улица. Какво се правиш? Бусаджия се правиш. Мамичката ти да е това, виждате ли го? Ето тук. Тези номера. Това са номера, които се качват и се крадат. Този човек от летищата краде да го тура на майка му, да го тура от Русо ли е, какъв ли е, кардараш ли е, мамичката му деба и децата му деба, където ги няма. Този профил искам да публикувате, тук където ме качва и се прави играчи. Не си ли измамни, бе? Кво ме качваш, бе, да теба? Виж колко си грозен, виж колко съм аз старика, ти виж колко си грозен. Буклук да го найбе на майка ти, на децата ти, на онуците ти да го найбе, на всичко, на племето ти да го найбе. Педарас, що ме блокираш? Ще име да ти дойде да еба детето ти да еба и мъртвите ти да еба. Ти тук повече в Германия нито ще караш бусаджи, нито до летищата, да знаеш, защото ще има ръчкане за тебе. Виж както го казвам на лайв, че ще те наръчкам, както влизам в седалката, така ще ръчкам. Семейството ти ще еба. Втория път, следващия лайв го пускам в неговата кола, където ме качва. Да еба детето му, да еба и внуците ти, да еба ностата ти, да еба отгоре. Децата ти да еба, този човек, този човек искам този човек да се пази, за този лъже, прави заявки от летищата, взима хората, като знаят, че имат пари, знаете ли какво прави? Звъни на приятели, седно му правят рекет по пътя и парите се взимат, клиентите да дадат бой, той заедно с тях, понеже като плащат хората при него, он я вади 3, 4, 5, той знае, че вътре в бус има 7-8 хиляди евро, звъни и хората влизат и нападват хората, тези играчи. Качват 5 клиента за България, он я спират на бензиностанцията да вади пари, той звъни и прави игри, той еде бой и като отива в полицията, знаете какво казва? Мен са ме били, не ги познаваме, той играч. Какво се правиш? Писахте, че си измамник, ти ми правиш лайфове. Майка ти да еба, мъртвата ти да еба. Следващия път, когато се кача пред теб, ще те поизвикам. Брат, качва тук лайфове, мацуе, то гледаш ли го? Рекетор се прави, то се прави като петака същия. Така прави петака, стои, гледа, че има някой пари, казва на някой, теб та резкам, брат, в седалката, както стоиш, така ще скарам. Що прав тебе, аз повече няма да говоря. Ти повече в Германия няма да работиш, мръсен, черен, циганин, мамичката ти деба и умрелите ти деба, умрелото ти деба на тебе. Кардараши, мръсни, долни, са правиш. Аз ти звъна, защо ме блокираш, бе? Защо спряхте на момичето парите, взема на момичето чантата, бе? Нали ги взимаш от летището, това ли сте бусаджи, бе? Това ли сте бусаджи? Защо ме качваш, бе? Ти си бусаджи и спират, като вадат хората парите, 4-5 клиента,
Човека кара други хора и правят обир. И той излиза невиден. Демек, той еде бой с тях. Не е ли така, бе, педарас мръсен долен? Ти сега след малко, след някой ден ще те извикат и в полицията, който правиш измамници. Яд те, защото писах, че си измамник. Защо не ме блокираш да говориш с мене? Мамичката ти да е във Франкфурт ли живееш? Сега ще видя, ще те извикам да видя на колко бажданица ще се съмняваш. Аз ще те извикам да ме вземеш от летището, толкова ръчкане ще има при тебе, че ще стане голям проблем със себе, да знаеш. Аз те го казвам. Аз те го казвам, мрътвите ти ще еба на тебе. Лично. Като ти звънат, дигни телефона, пускаш кириджи и прави то. То прави, този прави жив рекет. Има приятелчета, ние кога сме ги правили тия работи, ще ги правиш на момичетата и на хората от летищата взима. Деме, който иска да оди за хам, за някъде звъниш в чужбина, идва, той те взима и той те ебе, той дава на други хора и той еде бой с тебе. Не е ли така, бе, буклук мръс, искам това видеото, което го правя да се сподели. Този човек е измамник. Виж тук как ме прави, вижте го. Това му са номерата. То не ще го ебам и направо ще му вкарам някой, на него ще му вкарам черен вибратор да го еде, ама и да го еде вибратор е по-нежен от него, той не си струва. Не си строи вибратор да дам, защото те играчки струват пари. Мамичката ти дева на тебе, като извънът, защо ме блокираш, вижте го. Качва публикации, това е жив рекет, този рекетьор, мафиотало и мамници. За този трябва да се вземат мерки. Много хора, които са измамени от летищата и който направо ги направил той с теха еди пи си правят рекети. Ние те работи ги знаем. Писахте в коментарите, защото си рекетьор да го тура на мъртвите ти, да го тура на живите ти, на детето ти да го тура на мъртвите ти, да го тура. Ти си във Франкфурт. Теб ще теба, ще те направя кошар, да знаеш. Запомни, защото аз повече с тебе на живо, втория път ще ти пусна на живо, ти да видиш на лайв дали ще мога мацуваш като пръстъп аз пред тебе. Да видя кой си ти. Измамник, мръсен долен, мамичката ти дева. От летището взимаш хора и като има в Германия някакви пари, някакви момчета, момичета кара хората и после ги рекетират. Това си ти, какво си писах? Измамник, не го ли правите това, бе? Ами ти си тръгнал бусаджия ли си станал? Гледаш паричките на втората бездостанцията да ти платят и после звъниш, казва, че има при това момиче 2000, при това момиче 2000, правиш грабежи. Ти правиш грабежи и рекети, нормално, бе. Кой се вози с тебе, твоята майка? Сега ще качи в TikTok. Твоята мамица деба, теб ще те разкъсам цялото ти фамилия, няма да ти дам една кирия да направиш никъде, защото си измамник, рекетьор. Сега ще качи хората, които са били рекетирани и ти си ял бой с тях, си 15 минути си бил в друга кола и се смееш, бе, буклук мръсен долен. Не затова ти пише, че си измамник, мамичката ти дева. Качи се тук на лайф и го кажи, че не е истина. Дали не правиш ти рекети? Ти си станал рекетьор. Ти рекети ли правиш, бе? Вижте го този човек. Поделявайте лайфа да достигне до повече хора. Казва на хората, защото правят летищата, взима хората и както ги взима, така ги правят грабежи и ги крадат. Крадат ги. Дига капака, свещи, ток трябва да му дадат. Момиците слизат, пушат цигари, през това време се крадат чантите. И аз ти написах на коментар, където го прави, че си измамник. Какво се правиш ти на ударен? Тя ми прави лайф и ма качваш. Ко ме качваш, глеба твоята майка? Виж колко си грозен, ти миришеш на пръст, бе. Ти миришеш на пръст, лайнар. Пълен лайнар, буклук. И измамник. Пуснал си телефони. С кое работиш ти? По кое работиш? Ти си измамник и си скарваш прехраната. Че еба децата, кръвта да еба на децата ти вътре. Аз ще те добарам тебе. Теб ще тебе фамилията ти, да знаеш. Тук, значи, добарвам ни те направо, правя с тебе порно ще направя. Напротив ти казвам, че ти изнасила вътре в колата, ще ти го дам в устата, аз напроче ще връзвам с белезниците и ще те запомни, тя ще направя клип как те качвам тебе, мамичката ти дева. Качи се тук да кажеш дали не е така, бе, мъртвите ти дева. Звънат те във Франкфурт, затваряш телефона, ще да е шуя, аз ще фана тебе, ти нали си бусаджия. Ти от тук нататъка, все един да е, аз ще ти извика на някой адрес, ти ще дойдеш и аз ще слезам с един винчо и ще топра, да знаеш. Ще те бие, после се гадва с теб. Ще те напра за цял живот да станеш парцав. Да станеш в телефоните. Всичките да ти имат. Ама ти не си някой да ти има в телефоните, разбираш. Просто ще те прибие такъв крадец, където грабва хората. Този човек трябва да бъде разпръснат навсякъде, защото прави рекети и грабежи. Отива в летищата, взима хората и ги мами
И дава фалшливо евро. Ти се занимаваш с фалшливо евро. Къде си тръгнал? Можете ли да ми развалите тук някакви пари? Аз тук не разбирам. Буташ фалшливо евро, си намираш хора. Къде си тръгнал, бе, балък? Ти плащаш ли си за това? Бе? Ти имаш ли цедър? Къде си тръгнал ти да работиш? Сега ще ти кажа как се работи на тебе. Сега ще те разберат всички, ти с фалшливо евро няма как да работиш с клиентите ти да ги ограбваш. И си измамник. Измамник си да ти еба майката да ти еба. Работи с хората честно. Аз не съм бусаджия да имам конкуренция от теб. Разбираш ли? Ти си един простак за мене. Сега що про тебе? Чакай, дай ми този телефон. Извади там къде е дал по поръчка. Този човек е измамник, отвори му това. Даваш фалшливо евро и накрая макар че съм ти писал, че си такъв. Този, гледайте го. Фалшливо евро дава, взима хората от летището. Дава фалшливо евро, той град се прави много приказлив. От Руси ли откъде е да го на майка му в устата. На майката коза отиде. То буклук мръсен. И кой то? Той е... не знам качилма тук пикбол, тук цъла направим във Франкфурт. Сега звъннах аз един да го проверят, ама не си взима телефона да отива на летището това. Ще му изкарат очите. Ще го безобразя, следващия път няма да направя лайф. Аз ще му еба путката майна, ама искам да казвам на всички хора, защото този, като се качат някакви 4-5 човека при него и като има малко парички, звъни на колеги да отиват да ограбват хората бусаджи. И то, виждате ли го? То не трябва да се бие, трябва да се ебе. То трябва да го ебеме. И то такъв клип да му направим на такъв буклук е тръгнал измамник да става толкова кардарашин, да ядеш на децата ти кокалите, да ядеш. Бе, майка ти, да бе, изпратих едно момиче с тебе, открадни телефона, открадна на момичето парите, ти се направи, че те направиха рекет. Не си ли измамник? Не си ли измамник? Ти на рекетьор си тръгнал, рекетьор ли да ставаш, бе? Абе, ти рекетьор ли си ставаш, бе, да го тура на майка ти, да го тура на детето ти в кръвта да еба аз? На майка ти памета да еба, ако както ти цуваш. Аз ще то прати, тук Германия няма да съществуваш. Буклук мръсен. Ти струваш много ефтино. Ако ти много още говориш и се правиш на тарика, ще направя да спиш навън. Такива като тебе влизат, на теб трябва да ядеш някой вибратор, да го ядеш червен и ти да го ядеш. Такива като тебе, къде прикарат бусаджи играчи. Ти си същия като он, еде пи и казва ора, така си също Саро Петако, същия. Еде пи, има он има ланец, искаш ли, он има такива. Такива с винкела, братко,